Здравейте с най-чаканото неудобно предаване. Аз съм Ива и тази седмица ще ви представя една красива жена с уникална фигура. Тя носи скромната титла Лейди България и е една от участничките в Survivor във втория сезон. Малко притеснена от интимни въпроси, въпреки всичко тя прие нашата покана. Вижте Цвети Разложка. По време на секс използваш ли лубриканти? С твоите неудобни въпроси. Здравей, Цвети! Много ми е приятно, че ни гостуваш. Здравей! И се надявам изобщо да не се почувстваш неудобно, въпреки че нашата програма се казва неудобно. Аз също се надявам, защото го следа редовно и така, доста неудобни въпроси задаваш. Не, няма такова нещо. За теб съм подготвила много специални въпроси. Свежи. Свежи. Свежи, разбира се, без притеснения. Талантът ти на модел или участието в Survivor те направиха толкова известни, колкото си в момента? При всички случаи участието ми в Survivor беше така един много добър старт. След това пиарите си свършиха много добре работата и общо заето. Ти не изкара много време в Survivor. Колко време? Един месец ли? О, не, една седмица. Вече ти беше във втория сезон. Жените ме изгониха. Те те изгониха? Защо? Има женска злоба ли? Не знам, бяхме приятелки. Ние всъщност сега сме приятелки. От играта стартира нашето приятелство. Това е игра все пак, така че аз не мога да се сърда на никой. Те са си имали техните доводи, за да ме изхвърлят мен първо. Момчета, как те приеха в предаването? В принцип, мъжете... Не знам, то вече мина доста време от тогава. Те не се дразнаха, защото казваха, че постоянно мрънкаме, че жените били мрънкали нон-стоп, а всъщност имаше много борбени жени, които напротив се държаха много по-мъжки от някои от мъжете. Имаш ли някой от момчета, което така ти хареса и... Не. Би си легнала с него? Не, в никакъв случай категорично. Нямаше такъв, който да е моят тип. Дори Жоро? Ами те бяха трима. С един от тримата не ти ли се? Не. Добре, ако беше останала до края на предаването там, нямаше ли вече хормоните да забушуват от теб и да желаеш да се легнеш с нея? О, не, в никакъв случай. Ти стана първо на конкурса Лейди България. Самочувството ти промени ли се след това? След тази титла? Ами аз не мисля, че има с какво да ми се промени самочувствието. Това е просто някакво призвание. Може би съм се явила, за да успокоя себе си, защото знаеш, жените с течение на годините започват да се замислят за остаряването, едни такива негативни помисли въобще за външния вид. Просто исках да докажа на себе си, че... Какво стана с световния конкурс? Ами, изчаквам разговор с националната директорка. То ще се не мога също да го коментирам. При всички случаи ще участвам в световен конкурс до края на годината. Конкурса добре, но това тяло как го направи, Цвети? Така че имаш страхотно тяло, между другото. Теб ще увидим. Добре. Това се дължи на много години балет. Да. Да те питам, в момента поддържаш ли го по някакъв начин? Ами не. Тренираш ли? Преди участието ми в Survivor, така доста усилено, месец ходих по 2 часа в фитнеса, но оттам насетне въобще не съм имала възможност. Обляква се така тигрова рокля. В леглото тигрица ли си? Зависи. Аз, примерно, ето жена съм и веднага си правя такава асоциация. Според тебе мъжете правят ли си? Мисля, че си правят мъжете, като видят една жена. Даже си мисля, че по-удачно на жените да не ходят чак толкова разголени, защото са по-загадъчни и по-интересни. Аз не харесвам чак толкова порно. Голямата тип порно, да. Да, но много момичета напоследък така се обличат. Ами явно искат по този начин да привлека внимание. Разбира се, има и такива модерни дрежки, които са разголени и от време на време може да се наложи да
Ето аз виж колко съм семпла, пък все пак съм здъкоте. Все пак лято е тъпичко, не можеш да сложиш по-малко. Еротика. Да. Имаш ли си приятел? Той ревнува ли те много? И двамата сме ревниви. И ти го ревнуваш? Да, съм много ревнива. Няма ли от какво да го ревнуваш или в момента? Човек, ако се Той е по-ревнивия. Все пак ти си на върха в момента, теб те заглеждат медийното пространство си. Той не се ли дразни от това нещо? Дразни се. Доста се дразни. Какво ли се ти забранява или? То няма как да стане, защото аз съм толкова упорит човек, че когато реша нещо, никой не може да ме спре. От думите й усещам, че си има работа с ревнивец, но пък я защитавам. И аз съм така, с рогата напред е най-добре, но на мене ми идва от зодията. Предложение за Playboy има ли си? Миналата година пиарите ми имаха предложение, но аз може би така за кратко се позамислих, но след това реших, че е по-добре да не се разголвам, защото до сега не съм правила такива фотосесии и си мисля, че поне на този етап не ми се иска. В нашия сайт Men.bg пише за една храна, която стимулира желанието за секс. Ти чувала ли си за някаква храна, която да стимулира желанието за секс? Ами не, аз съм чувала за разни мазила и хапчета, но за храна все още не съм чувала. И да знаеш, че ядките стимулира секса. Особено при мъжете. Не знам защо така пише. Аз се позамисля.